Здравейте, приятели! Днес, както вече всички знаете, сме в карантина, в извънредно положение, затова ще си запълваме времето с филмчета подобни на това нещо. Ще започна една серия от кратки видеа, в които ще се опитам да ви покажа най-често ползваните възли и по-скоро най-добрите от възлите, които аз лично знам, които може да използвате навсякъде в риболова. Днес ще започнем с свързването на флуорокарбона към основната линия. И то, забележете, без да ползваме бобина или някакво приспособление. Тоест, това, което ще ви покажа сега е как на ръка можете да вържете качествено флуорокарбона към основната си линия. Ето ви. Сега първо отварям една скоба. Ползвам много дебели конци и флуорокарбон, единствено с идеята да може добре да виждате това, което правя. Но абсолютно същото нещо се получава и с тънките влакна, така че гледайте как ще го направим. Взимам края на основната си линия, ето го, и го сдвоявам. Горе-долу по този начин. След това хващам края и правя няколко намотки на котрето на едната си ръка с идеята да фиксирам ето по този начин, да фиксирам образувалия се клуб и да ми е удобно да работя. След това с пръстите, с които ви е удобно, го хващате въпросния клуб по този начин и вече е време да вкараме в кадъра и флуорокарбона. Ето ви самия край. Това, което трябва да започна да правя в момента е слагам го на кръст и започвам да го плета. Веднъж от едната страна, ето вижте как става, след това от другата. Пак от първата, след това от другата. С образувалия се така край мога да го преплитам колкото пъти пожелая и също така едновременно с това да задавам и опа, на който искам, т.е. да определям колко стегнат ще бъде самия възъл. Важно е да правите подредени намотки и да достигате достатъчно опън, за да не позволявате фактически вашите намотки да се приплъзват по флуорокарбон. Затова правете го колкото можете по-стегнато и подредено. Ето пак едната страна, другата страна. Ако ви е по-удобно, можете да държите флуорокарбона и като с игла с него да правите тези намотки. Веднъж от едната страна, ето, след това от другата. В случая, когато връзвате така по-дебели флуорокарбони, това е добър вариант. Ето. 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 Сега в случая аз преценявам, че това за мен е достатъчно. Хубаво го натягам, освобождавам си пръста. Хубаво натягам самия възъл, за да съм сигурен, че всичко е както трябва. И трябва да направя една поредица от стопиращи възли. Ще ви покажа как. Ето. Първия. Следва поредица от такива възли, общо до между 3 и 5
по-тънките влакна е добре да правите повече стопиращи възли, при по-дебелите може и по-малко. Като внимавате всеки един от тях да е добре притегнат. Ето. Хубаво го притягаме. Сега, след като преценим, че намотките са достатъчни, може да отрежем излишъка от флуорокарбона. С запалката да направим едно топче. Ето така. И да направим една поредица стопиращи възли и вече на самата основна линия. Ето. Първи. Втори. Трети. Ето. И сега завършващия възъл по същия начин, само че с 3 пъти прекарване около основната линия. Веднъж, 2, 3. Ето. Вижте го. И внимателно притягаме. Показвам ви как изглежда възъла, който вързахме допреди малко, изпълнен вече с нормални материали, с флуорокарбон 0,50 и плетено влакно P1,5. Виждате, почти няма разлика между това, което правихме на ръка и другия възъл, който аз съм вързал с бобинка, въпреки че в идеална стойност, ако трябва да ги сравняваме, този вързан с бобина изглежда много по-добре. Но, както се казва, трябва да можем всичко, затова имайте го предвид, дано съм полезен на поне някой от вас и до нови срещи. Надявам се да се видим скоро. И то не в карантината, а ако може на вода.